Ето 5 факта за АК-47, които не знаете. Последният може да ви шокира. Номер 1. АК-47 или техните варианти са едни от най-широко използваните автомати в световен мащаб. Те се оценяват на около 20% от световното огнестрелно оръжие. Номер 2. Конструкторът на АК-47 е Михаил Калашников и той веднъж каза: Направих го да издържи дълго време, да е прост и да работи при всякакви условия. Трябва да е еднакво подходящ както за наборник, така и за опитен войник. Номер 3. В някои части на света АК-47 може да бъде закупен само за $10. Харесайте това видео за част 2 и не забравяйте да го споделите с приятел. Номер 4. АК-47 е част от знамето на Мозамбик, държава в Южна Африка. И последният факт е, че има между 75 и 100 милиона АК-47 по целия свят. И